Точно така, Митко. Жуниор Кишеда е играч на матча. Отбеляза два гола. Игра страхотно, направи доста хубави неща в днешния ден. 51% от читателите на сайта GongBG и от зрителите на двобоя гласуваха за него. Жуниор, заповядай. Това шампанско е за теб. Това е един от най-силните ти матчове, несъмнено. Не може да не си доволен. Няма как, нали? Много доволен съм. Не само, нали, защото бях играч на матча, ама защото, нали, помага на отбора да победи, нали, да вече може да кажем, че е шампион. Отстрани изглеждаше, че ви е много лесно. Така ли бе всъщност вътре на терена? Ами, нали, ние като сме на терена, си се чувствам, нали, с други начин. Примерно, като аз съм тук на резерва и като гледа, може да много трудно. И да като влиза, не е толкова трудно, разбираш. Защото там е малко различно. А ние, нали, правихме кой матч е да бъде лесно, разбираш. Нали, като винаги и като миналия матч с Пирин, нали, ние ще дойде там и вкарва голови и така ще стана по-лесно за всички на отбор. Доста време вече си в Разград. Лудогорец продължава да ниже успехи, да става шампион. За пети пореден път триумф за Лудогорец. Има ли накъде от тук нагоре? Ами, трябва, нали. Ние сме тук, нали, за направим Лудогорец към примерно Европа. Нали, това е целта на клуба, нали, от сега. И ние сега има след малко ще, нали, почиваме и се връща да се готва за поне Лига Европа. Можеш да направиш съпоставка с предишните отбори на Лудогорец. Готов ли е според теб Лудогорец да атакува груповата фаза на Шампионската лига? Ами, според мен, да. Нали, ние сме вече играме, нали, това. Знай как и ще бъде. Знай, че е трудно, обаче като казва преди, ние си готва, нали, силно, за да може да влиза в групата. И накрая, ти си много борбен футболист, а явно и човек, защото имаше периоди, когато бе твърда резерва в Лудогорец, дори когато бе взет Юнес Хамза, а после Кешеро, но ти винаги успяваше да докажеш, че заслужаваш своето място в Лудогорец. Как го постигаш? Ми, нали, и вие, нали, видя това нещо. И за мен е трудно, нали, че всеки примерно, ако Кешеро си ходи, пак ще дойде другия, ама нищо. Аз съм, като каза, нали, преди за приятел. Аз съм тук, нали, за рабочи, да, когато съм на терена, ще правя всичко възможно, за да помага на отбора и може би за това, нали, че всички гледат това. И ще продължим. Ако, когато, нали, трябва да играеш, ще играе, ако не, става тук и чакаме момент. Добре, благодаря ти много за това интервю. Жуниор Кишеда, героя за Лудогорец в днешния матч срещу тима на Славия. Обратно към студиото.